Така, здравейте хора. Днес ще покажа. Днес ще направя третия епизод на Food Draft Simulator и нека да започваме. Избираме с тази схема. Капитан ни е Мачарано. Роман е ние Ровен. Ще стрима сам, ще направя третия епизод, ще бъде само Food Draft. А четвърти може да има и Food Draft и пак Opening в един клип. Ако искате така да го направим, напишете в коментарите. Габи. Ако искате да има Food Draft и пак Opening в един клип, напишете в коментарите естествено, защото може някой да не им харесва. Тези, които им харесва, да напишат коментар, и на тези, които не им харесва, пак да напишат коментар, да задам да не правя или да правя клип. Препоръчате ми някаква игра, за да снимам, примерно, които искате вие, защото аз знам брутално много и не знам точно коя да снимам, примерно CSGO, CS1.6, GTI San Andreas, примерно още GTI San Andreas, FIFA 14, FIFA 15, FIFA 16, FIFA най-дали дизайн, вече изгледам, може да се купя. Ако ви искате, ще снимам. Но тогава много им. Така. За малко ще спра. Так, сега ще се върна. И така, върнах се. Избираме. Сега ще като свърша с Food Draft-а, ще ви обясня. Нема! Като свърша с Food Draft-а, ще ви обясня как да искате, ако искате да играете, какво да правите и такива работи. Сега ще вкарвам Нема в отбора. Напред, чакате кафе, лъна. Напред. Отбор ми. Виждате тези. Малко бързо стана, но така съм фан кама. Така ще ви покажа. Вие като времете в UEFA от станцията, ще ви дойде Xbox Home. Ако искате да играете в Draft Simulator, виждате Draft Simulator и ще ви излезне, вижте сам, ще трябва да ви излезне едно, сега ще видите. Ще ви излезе за едно за Xbox и ако сте да играете на Xbox, вие не искате не, после ви излезе да си бирате схема и си играете. А ако искате да играете пак Opening, натискате пак Opening и си избирате пакове, препоръчвам да затворите Rare Gold Pack много, където това ясно ще видам кое. Това са карти, да разгледате карти. Ако сте да разгледате карти, това е Меси. Меси в FIFA 16. Меси в FIFA 15. Меси в FIFA 14. Меси в FIFA 15. Видяхме се. Рисъбейтс. Това е... не знам за какво. Абонирайте се и коментирайте по видео, това беше с мен Буджетмен и чао!